памет без давност продължава, уважаеми зрители. И сега казвам добре дошли и за много години на следващите ни гости. Както виждате, по техните костюми ще се пренесем назад-назад във времето, в късната античност. Манол Глишев и Любомир Цанков са ни наши гости от Сдружение Мос Майорум Улпия Сердице, Сдружение за антични възстановки. Поканих ви да си говорим за празнуването в античността, доколкото може, разбира се, да го импровизираме. Кога се празнували в античността римляните? Нова година? Въобще има ли се нова година? Има ли се, да. В края на март или през април са празнували основаването на Рим като начало на техния календар. Знаете, че Римската република, по-късно империя, първоначално отчита годините си от основаването на града. Тоест, тяхната нова година е започвала по-късно от нашата. Но са празнували в края на декември, горе-долу около седмица или десетина дни продължава празника, така наречените Сатурналии, които във времето съвпадат с нашето Рождество, нашата Коледа. В един момент двата празника, Коледа и Сатурналиите, са започнали да ги празнуват по едно и също време конкурентно. И е имало проблеми между християните и язичниците, съответно, за това кой празник се празнува около зимното слънцестоене. А всъщност Сатурналиите какво представляват? Те не бележат края на годината? Не. Те са си тип сезонен празник. Те са празника на бога Сатурн, бащата на Юпитър, ако отчетем традиционното припокриване между гръцката и римската митология. По-скоро римляните нямат точно митология, те имат интерпретация на гръцката. И в този празник са почитали идеалното изначално състояние на света, златната епоха. И затова празника е минавал като карнавал, купон, невъздържан празник с доста буйство и веселие. Това, което горе-долу нашата нова година в някакъв степен. Да, много добро сравнение. А какво е представлявало всъщност класическата римска нова година? Това, за което говори господин Глишев. Класическата римска нова година представлява един сбор от традиции, от пишно празненство. Но разбира се, това е основно само за богатите. По-бедните няма как да си позволят такъв лукс и те единствено, това, което е много важно, че във всеки дом има един специален олтар, който е предназначен за да пази домашното огнище и се правят ритуали в негова чест. И също се има и отделни ястия, които се приготвят за точния момент. Какви са тези някакви по-специални? Става въпрос за новата година, не за Сатурналите, нали? Не се различават толкова по храната празниците. Общо взето римляните са ядяли когато каквото могат и имат. Много са консумирали риба. Нямаше как да приготвим с любо риба и да я донесем в предаването, защото щяхме да така, доста да ароматизираме помещението. Когато са можели да си го позволят, по-богатите римляни са ядяли деликатеси, донесени от много далеч. И в комикса за Астерикс и Обеликс има една шега, че богатите римляни ядат славяеви езичета от Северна Галия. Представете си днешна Белгия. И пренесени славяевите езичета чак до Италия, до Рим. Това е абсурд, но до някъде отразява идеята на пишното хранене, на луксозното хранене при тях. После колко езичето на един славяй. Точно така, да. Иначе, нова година се отбелязвали повече с официални церемонии в големите градски храмове. Тоест е била повече по някакъв начин публично отбелязван ден от страна на аристокрацията, докато Сатурналиите, именно декемврийски им коледния им празник, е бил празник за целия народ. И всъщност за всички народи в империята, пренасен основно чрез латиноязичната армия. Какво се е състоял малко повече да разкажете за тези Сатурнали? Първоначално Сатурналиите се празнуват само един ден, но с течение на времето дните се удължават, докато накрая в периода на Късната република вече е една седмица. И във всеки ден протича общо взето в веселби, забавления, ядене, пиене. Ей тия три неща. Нравите падат. Късната република, кое време е? Късната република, да кажем, за по-лесна периодизация, около времето на Юлий Цезар и неговия наследник Октавиан Август, неговия осиновен. Първи век преди Христа. Да.
И разбира се, това падане на нравите, то е основно за богатите римляни. По-бедните, те са консервативни, те стриктно спазват традициите и отправят молитви към боговете, спазват ритуалите. За тях тази част от празненството не е чак толкова важна, но доста от законите отпадат по време на празнуването. Дори е възможно робите да се хранят в едно помещение с своите господари, което във време различно, освен Сатурналиите, няма как да се случи. Това е невъзможно, освен ако не е освободен или свободен гражданин. Тоест, искате да кажете, че господаря после няма да накаже роба, ако той си позволи да се храни с него? Не, няма. Затворниците се освобождават, не се провеждат никакви наказания, екзекуции, което си е... Господин Блишев, някаква шапка гледам, че сложи. Тази шапка е символът на Сатурналиите, тъй наречената фригийска шапка, която се носи доста дълго време, дори в късната античност. Тя е символ на Сатурналиите и показва... Тя показва свобода. Свобода, да. По някаква причина фригийската шапка, това... В случая това е вълнено калпаче. Прилича много на бабешките зимни шапки, които се правят и до днес в България. Носи се с извитата част напред. Вижте, че тя малко напомня даже очертанията на така наречения тракийски шлем. Приписва се нейния произход на областта Фригия в Мала Азия, в днешния турски Анадол. По някаква причина римляните са смятали, че тази шапка е носена от робите в деня на тяхното освобождаване. Доста често в условията на така по-патриархално робство римските граждани са освобождавали по някой свой по-любим домашен роб. Постепенно практиката се е разширявала. Има един случай даже в монетосечането при убийството на Юлий Цезар, значи на 15 март 44 преди Христа, на Мартинските иди. Скоро след това сената, противниците на Юлий Цезар, отсичат монета с изображение на такава шапка, защото според тях се е възвърнала свободата в републиката. Диктатор е загинал. Не знам дали се вижда на фона на бялата туника. Мисля, че е много актуална тази шапка и днес май да е. Цял свят, не само да у нас. Да я поносим. Има е после употребявана вече в модерен контекст в Франция, мисля, че и в Съединените щати, като пак като символ на републиканизъм и свобода. Да. Те носят такава, само че с кокарда отпред. Да. Махни си, ако обичаш, шапката, която ти бележи военния ранг. Панонската шапка, която в късната античност бележи военния ранг, защото на Сатурналиите освободения роб става принципс. Йо, Сатурналия! И започва празника. Всички изядат, пият, забавляват се, купонясват. И така. Може ли да опитам морето ма? Може. Така като почнахте за... преди да го опитате... Добре, хайде ще започнем от там. Какво сте ни приготвили? Защото за празник е доста скромна трапезата. Ние всъщност се импровизираме. Какво е това? Това не е да натъпчем софрата. Това е една от най-известните римски разядки, те наречения моретум. Това представлява паста, грубо казано, от сирене, подправки, в случая пресни, но заради сезона се ползват сухи, могат да се слагат каквито пожелае готвача, чесън, няколко скилитки, зехтин и винен оцет. Римляните много обичат да смесват мед с оцет и чесън. Това е една от характерните черти на римската кулинария. И се получава доста вкусна разядка, която се маже върху хляб. В случая няма хляб, но... Разбира се, неизменното вино на празника. Те друго май не се и пили като алкохол. Зависи. Различните райони на Римската империя, различните народи в Римската империя са консумирали различни алкохоли. Границата на лозовите насъждения била доста по-на юг, отколкото е днес. По-голямата част от, примерно, днешна Франция, някогашната Галия, почти не е произвеждала вино. Внасяли са го като луксозна стока от юг, от Испания, от Италия. Но, например, местната, не толкова аристокрация, местните по-бедни съсловия понякога са консумирали и бира. Някакъв вид бира. Иначе на Балканите, разбира се, тракийските поданици и гръцките и останалите поданици на Римската империя са жулили вино без да се замислят. Понякога са го разреждали с вода, друг път зависи от момента, обичая, народностните характеристики. Са го пили неразредено. Бирата, доколкото знам, най-напред в Египет са почнали да я произвеждат. Там или в Месопотамия, да. Но
поради по-голямото разпространение на зърнените култури е стигало и по-насевер. Включително Британия, Германия, разбира се. Морето ма на всяка трапеза ли присъства? Той се води по-скоро... Не, благодаря за момента, не. Аз ще го пробвам като... Той се води като фермерско ястие също, макар че и... Много добро. И богатите могат да си го да решат да го ядат, но то определя доста питателно за работниците на полето най-вече, които не могат да си позволят. Само че прекъсвам облизането на пръстите, доколкото знаме също признак на... Как да кажа? На комплимент за... За храна. Зависи в какъв източник ще го намерите. Много често е признак просто на ниска хигиена сред римляните. Не всеки е посещавал всеки ден термите. А много от рецептите, които в случая този моретума, те са запазени в няколко извора или те наречените... Тоест няколко автори има, са запазили своите творби, в които намираме доста рецепти, които любители като нас или други хора се занимават да възпроизвеждат. А пици? Да, в случая говорим за пици. Това е един много известен древноримски гурме майстор, който има няколко книги, които са запазени, стигат до нас и вътре откриваме доста интересни творби и рецепти. Също около мен има един ръчник за рецептите, Катон Стари също има. Но основният случай е на пици, който има няколко книги. Той ги разделя на едната книга е свързана с зеленчуците, другата с гозби, приготвени от месо, каши, има как се произвежда вино. Римляните обичат да пият също и подсладено вино, което е наречено кондитум парадоксум. Смесва се с мед и с подправки. Да, то се получава за доста странно. Се доста сладичко става. То е оранжево на цвят. Нещо като немския глювайн. Да, доста приличен на глювайн, само че вкусът е малко по-различен заради другите подправки. Като говорите за гурме кулинари, нека да чуем един цитат, съм приготвил от прочутия Сатирикон на Петрони, тъй като до тези книги пък аз нямам достъп, но поне Сатирикона е достатъчно красноречив за това какво представлява една богата римска трапеза. И така, най-сетне възлегнахме за пир. Александрийски роби не сипваха на ръцете вода и студена със сняг. Върху подноса стоеше едно магаренце от коринтски бронз с дисаги върху гърба. От едната страна имаше бели маслини, а от другата черни. Отстрани на магаренцето стояха изправени две сребърни блюда, върху които бяха поставени печени сънливки, полети с мед и посипани с маково семе. На една сребърна скара имаше горещи наденици, а под скарата сирийски сливи с зранца от нар. Имаше пълнови яйца, направени от мазно тесто, а вътре във всеки по един много тлъст бекас, увит в жълтък, поръсен с черен пипер. Внесоха прасе на огромен поднос, което зае цялата маса. Готвачът грабна един нож и предпазливо разряза на няколко места корема на прасето. Отвътре нещо напираше с тежината си. Разрезите се разшириха сами и от тях се изсипаха наденички и салами. Имаше и ястие със сладкиши. В средата му беше прияб, направен от тесто, който държеше, както обикновено, кошница с ябълки, грозди и други плодове. Хвърлихме се на плодовете с нетърпение, но новата изненада увеличи забавлението, защото от всички сладкиши при най-малкото натискане бликаха фонтани шафран. Това, разбира се, не е обичайна римска трапеза, тя е само за богатите. Това е хипербола, невероятно, най-вероятно. Да. Петроний се е забавлявал да я описва. Тоест не звучи реално? Възможно е и да е реално, но по-скоро да е някакъв куриоз, да е някаква рядкост и то на тежко първеню. Защото по време на публично хранене, да речем на вечеря, някой сенатор или примерно самия принципс, може би не винаги, освен ако не са някой като Каракала или някой подобен майстор на ексцесиите, по-скоро не биха си позволили чак такова демонстративно и просташко изобилие. Всъщност римляните не са били чак толкова, как да го кажа, експресивни в удоволствията си, по-скоро са се опитвали да бъдат наистина по-консервативни. Естествено, в историята е останал куриоза. Това, което е правило впечатление, и то лошо впечатление, и оттам цялата печална слава на Нерон, Тиберий, Каракала го споменаха, Ела Габал и други такива по-редките и по-странните типове, които прекаляват със своите пиршества. Докато сатурналите са протичали включително и в една установка не много различна от нашата коледна. Домашна, интимна, семейна,
с молитва, започвана от бащата на фамилията, от патер фамилия, към домашните богове. Точно ти спомена, мисля, домашния олтар. Да, с ларите и пенатите. Мъртвите, прадедите на семейството и малките богове на римското домакинство. Кои са ларите, кои са пенатите? Ларите по-скоро са мъртвите прадеди, а пенатите по-скоро са домашните богове. Примерно на прага на къщата, на огнището, веста, например. На наблюдател делните дори. Римляните са имали богчета за какви ли не неща. Богиня на туалетната също. Има и такова нещо. Клоакина, да. Или клоацина. И общо взето е било домашния уютен празник. Само че продължава повече време. Включително робите са приемани като един вид деца на семейството и са можели да хапнат и да пинат с господарите. Добре, каква е била тази трапеза тяхната? Дали? Оставяме настрани Петрони. Какво? Любопитно е едно празнично антично блюдо. Ми, да речем средна категория. Това, което средна категория, сте вие, нали? Задължително. Ви изобразявате офицер, а господин Глишев е? По-скоро освободения роб. Роб. Да. Ако говорим за хора от моят ранг, той вече те са се от висшето общество и там нещата са по-сериозни. Но в случая, става дума за по-обикновени граждани, задължително присъства хляб. Такива хлябове можем да видим, те са оцелели в Помпей. И там се вижда даже формата и какви украси се придават на хлябовете. Вижда задължително. Да. Морето му, за което споменах, някакъв тип по-елементарни десерти от сорта на... сега точно рецепта не си я спомням, но имаше една с праскови мед, мисля, че той мед присъства в всякакви десерти, дори в солени госби. Вероятно, форми доста се консумират. Тестени изделия също имат. Те са си падали по пържените ястия. Има една рецепта на Коломела, в която се приготвят тестени изделия, подобно на, грубо казано, на мекици, само че формата им е на охлювче. Има един интересен епизод в историята на Сатурналиите, в късния период, вече в прехода към християнство, по време на Диоклециановите гонения. Това е края на 3 век след Христа. И той става по българските земи. В днешно Свищовско, района на Нове, един от войниците отказва да чества празника на Кронос. А Кронос е гръцки еквивалент на Сатурн. Останалите войници няколко пъти го приканват, първоначално учтиво, все по-грубо, да участва заедно с тях в празника. Общо взето хапка, пивка, всички тия забавления, обаче това включва включително и молитви към боговете, а и за гения на императора също. Войника отказва и мисли, че загива, както е в повечето от подобни агиографски източници. Ако не се лъжа, името му е Лупус, буквално вълк. Дали той е римлянин от Италия или римски гражданин тук от района на Тракия, дали името му е Лупус наистина на латински или е някакъв тракийски еквивалент на вълк, не знаем точно, но той е всъщност християнски мъченик, отказал да празнува Сатурналиите. Та и това го има. По-късно пък палачинката се обръща исторически и вече след времената на Теодосий Велики има обратните мъченици, езически мъченици, които пък искат да продължат езическата традиция. И те също са избивали. Понякога са загивали, друг път са се конвертирали. Трети път са поддържали едно домашно, такова интимно езичество, колкото могат. Което някак си преплетен, кога да, е до наши дни си. Християно-езичниците са на мода винаги, да. Всъщност тези мъченици, за които повдигнахте въпроса, християнските, те са такива поради отказа да отправят молитва към езическите богове. Даже има политически култ. Момент. Даже има и политически момент в това, защото римските власти първоначално са виждали този отказ като политическо непокорство. А не защото като да откажеш да почетеш императора, това си е национално към... държавно предателство. Един вид, да. Отказа към почитане на гения на императора се счита за буквално за държавна измяна и ти си извън закона. Да, спираш да си гражданин. Губиш права. Да си гражданин. Понеже повдигнахме въпроса за прехода от античността към християнство, Сатурналиите отпадат, но трапезата очевидно не се променя, като изключим, че християнството въвежда един пост, който, да речем, декември месец преди Коледа, няма как да имате морето на масата. Да, със сигурност него. При езичниците по-скоро почти няма пости. Пости има при малцина сред тях, които са, особено в късната античност, най-вече философи. Хора, които са практикували нарочно аскеза с цел някакво ритуално пречистване преди участието в мистерии. Има някакъв паралел с християнските пости, може да се направи, но пак предпазливо, разбира се.
Какво са едяли? Вие споменахте, казват, че един съвременен автор, който описва, мисля, че книгата беше един ден в Дневен Рим, че всъщност царя на римската трапеза е месото. Всъщност месото винаги е знак на благополучие. Всъщност, ако трябва да сме точни, царя на римските госби, тъй като те постоянно са на крак, са нещо подобно на бързата кухня, както е при нас. Защото обикновено за тях обяда не е от такова значение, както днес му влагаме. И те обикновено ядат на крак. Ядат някакви подобни на днешните бързи ястия. Защото обикновено, да кажем, че има хора, които работят на пристанището, там има и такива места, където се продава храна. Термополис. Да. Точно, да. И сандвичи, чорба. За тях от особено значение е закуската, която е обилна и тя е едно от главните хранения. Задължително пият вода, консумират маслини, сирене, хляб, може и мед. Но разбира се, не трябва да се прекалява за тях. Закуската е много важна част от като организма, все пак се зарежда с много енергия. Вечерята вече тя е третото хране, но тя е топ. Тя е най-топ, да. Mm-hmm. Де-факто това е класическото деление. Основно е закуската и вечерята, обяда и нещо между другото. Да, общо взето така е било. Завършвайки днешната ни среща, има ли да речем някакво антично пожелание по случай празник или да речем новата година, което е запазено? Има един възглас, който е добре известен, който гласи Ио Сатурналия. Тоест? Общо взето е честити Сатурналии, което е празника, нали, от преди 10 дни. Коледа съвпада с нашата Коледа. Иначе за нова година биха си казали, както ние бихме си казали за много години, ad multos annos. Буквално си означава това. За много години. Оттам е тръгнал нашето пожелание. Иначе друго пожелание. По-скоро една покана можем да отправим на нашата публика. Началото на септември 22 година с сдружението Мос Майорум Улпия Сердице ще проведем за щастие второто издание на Софийския исторически фестивал, посветен на късната античност, пак 4-5 век, който се казва Сердика е моят Рим. Така че, който може, нека заповяда през септември, ние ще го рекламираме цяла година. Живот и здраве, дано да не ви спре поредната пандемична вълна. Да. Благодаря ви много за вашето гостуване. С това, уважаеми зрители, днешната ни среща завърши. Още веднъж щастлива и благословена нова година. С вас ще се видим отново след седмица на 8 януари. Тези от вас, които са пропуснали епизод или цяло предаване, може да посетите YouTube страницата на предаването, както и интернет страницата на телевизия Евроком.